Както си говорихме преди минути за глобална сигурност, европейска сигурност, разбира се, нямаше как да не включим и близкият изток, така че продължаваме в тази насока в студиото на Европа сутрин, вече е Акрам Найов, който каним за да анализира процесите в близкият изток и за да разберем там задава ли се нещо ново. Добро утро и добре дошъл. Добро утро, добре заварил. Сега, новите руски системи, които някой казват, че те първа ще се доставят, а други твърдят, че вече са доставени в а, сирийски територии. Става въпрос за системите C-300, а, за противовъздушна отбрана. Нови, модерни, с а, умни и така нататък. Да. А, предизвикаха реакции, разбира се, на голяма част от по-големите държави, които имат а, някакъв пръст в да. региона. Съединените щати, Израел реагираха. А, задава ли се нова линия на конфронтация по това отношение или а, нещата си остават същите? Ами, според мен от началото мога да ви кажа, няма място за притеснение, нещата са под контрол. На кого обаче? Те нещата винаги са под контрол, ама на кого? Ами, под контрол значи за световния мир. Всичките искат е, да няма ескалация на напрежение, да няма война. И така, да, според мен това, аз бих казал, че това, което се случва в момента в Близкия изток, това е една буря в чаша. Това. Нищо повече преди това, преди това а, имаше леп, пак леко напрежение, покачване около събития в района на Идлип, да има ли офанзива, да няма ли получи се някакво И, и, между и там Русия няма опасност, няма да има офанзива за момента. Има договорка между Русия и Турция. Ще направят една демилитаризирана зона, широко, между 15 и 20 км. В тази зона няма да има тези бойци от тези те, терористи, които принадлежат на Джабета Нусра и други, ще контролират положението там и руски, и турски воени в този регион. Няма да има опасност за база Хмеймим, няма да изстрелват от там никакви самолети или ракети. Така че това като начало. Турция също е доволна от тази договорка. Няма да има ескалация за сега на набрежение. Турция ще се опитва да отнеме тежките оръжия даже извън тази зона и да има разделяне на радикалните войски от благоразумните и така нататък. Даже Турция не вижда опасност във фронт ан -Нусра, а вижда опасност от кюрските сили над э, източен Ефрат. А, а относно вашия въпрос, э, руският министр на отбраната, той е казал, че той э, изпълнява заповедите на президента Путин, тези установки, тези э, нови системи, противоракетна э, система c 300 ще бъдат предоставени в рамките на две седмици. Значи, свалянето на самолета е станало на 17-ти, на 24-ти имало тази това изявление, може би се има, но Израил не иска тези противо ракетни системи да, да бъдат в Сирия. А между другото, набързо да ви кажа историята на тази система, че э, е 300 бившият президент на Сирия Хафиз Асад през 1987 година той е бил на посещение в Съветски съюз. Съветски той водил брегвори с бившия съветски ръководител э, Михаил Горбачов и с молба за доставки на C, тези ракети C-300. Само, че те сега са малко по-различни от тогавашните. Да, обаче тогава Израил също не е бил е, ръководителите, правителството на Израил за доставка на тези ракети. След това, по време на Путин, 2010 година, те са решили да снабдят сирийския режим с тази нова, модерна система. Израил също не е била съгласна, макар че э, и за това през 2013 година те са спрели снабдяването на Сирия с тези ракети, макар че сирийски специалисти те са били в э, Русия и те са направили всички необходими э, учения там и те са били готови, но тъй като застрашава сигурността на Израил, това е било спряно. Така че сега и да има тази система умни и интелигентни ракети в Сирия, те формално ще бъдат собственост на сирийската държава, на сирийския режим, но фактически ще бъдат управлявани от, от руски специалисти и съветници. Тоест, э, сирийците няма да могат да ги изболзват без съгласието на... на руснаците. А руснаците, както вие знаете, Путин и министър-председателя на Израил, те имат много близки лични отношения и даже не са се много сърдити сега в Русия за свалянето на този самолет. А Израил винаги се обитва се с извинения, защитава интересите си до край. И ако може да мине, когато има някаква беля катастрофа, извинения да бъднеше на другата страна. Но това няма да повлияе върху э, обстановката в Близкия Сток. Може би Русия също иска да изпрати едно послание на САЩ и другите страни, тъй като преди те са говорили за набедение срещу Сирия, тъй като е, Русия казва, че има имитация на химическо е, уръжие, но да, такова не ми, нещо се казва няма. И затова послание на западните страни да не се е, да не се предприеме е, такова набедение срещу сирийския режим. Сега, споменахте, че Русия и Турция се са се договорили. Само, че отношенията между Съединените щати и Турция са много около много въпросителни в момента. Там има също тлещо напрежение от доста време. Това да не изиграе някаква лоша шега на събитията в региона. И още нещо, Иран се използва от Тръмп като претекст в момента за оставането на американските войски. Знаете, че в един прото е дори заговори, че американските войски ще бъдат изтеглени постепенно от тази зона. Само че сега Иран е виновникът и докато има иранско присъствие в Сирия, ще има и американски войски. Ами, е, според тур... мене Турция е, също няма да предприеме някакви мерки срещу няма да има даже и силна позиция срещу САЩ, също те имат голяма координация между, между тях, даже Турция отдавна те искали там този турският бробоводник, там в САЩ да го предадат на Турция, те не искат, също Турция не иска да предаде този свещенник, така че има канали за разбирателство, няма да има голяма ескалиране на набрежение между Турция и САЩ. А относно иран, иран, Иран ще се възползва от тази ситуация, макар че американският представител за Сирия, как се казва Джефри, Джеймс Джефри, той казал, в момента САЩ ще имате три задачи в Сирия. За разлика от преди, те са говорили за евентуално изтегляне на американските сили от Сирия. Първото е изкореняване на ислямска държава. Второ, изгонване на иранските сили от Сирия. И трето, гарантиране на някакъв политически процес и създаване на някаква комисия за създаване на нова конституция на Сирия. Иначе, оттегляне на американски сили няма да има в момента от Сирия. Този е срок, който беше поставен 15 октомври за изтеглянето на радикалните организации от района на Идлиб, ще бъде ли спазен? Ами и това, между другото, не 15 октомври този срок не е за изтеглянето и разоръжаването на радикалните сили, а само това засяга само е, демилитаризираната зона. В тази зона няма да има бойци, радикали, няма да има тежки уръжие най-много да има тези бойци, които те са лоялни на Турция, а Турция, която ги смята, че не са терористи. А другите ще се изтеглят пак вътре в Идлиб. Тоест там ще има проблем и този това решение в момента е временно решение, не окончателно и не е коренно. Понататък ще има пак развитие на събитията в провинцията Едлип, според мен. В момента, ако трябва да обобщим, няма разместване на пластовете? Не, абсолютно няма никакво разместване, просто Ердоган той казал, че ние сме предотвратили е, нападение на сирийската и руската армия в Идлиб, няма да има хуманитарна криза в момента и така, но фактически няма е, истинско развитие. Само в тази зона, широка, между 15 и 20 км, ще има спокойствие. Много ви благодаря. И аз ви благодаря. За Европа сутрин, Акрам Найов.